Тя ме мрази. Виж, разруши ми косата. Ти си гадна стига. Я ми там. Да. Чакай, въпросът е... Олигавете се. Ние винаги се олигавим. Да. И така. Ами... Аз правя същица, защото целките не скучат. Мен са впрена мила. Ама аз съм си мила, знам си. Да, бе. Я умре. Да, в момента ни адските, така че питате нещо там да се развеселим. Дайте малко хейт, защото умираме от скука и... Да, добре. Да, причам... О, ужас. Не! Чуша. Оля, виж. Абе, стига, бе. Добре. Абе, приличаш на зомбитка. Сякаш много пък. Тя ме мрази, да. Тя ме мрази. Ето, виждаш ли, тя ме мрази. О, Я имам 3 сърдеца. О май гад. Симеон, какво е писал? Я да видим. Знам. По-знаеш ти кой си ти. Аха, много смешно Да. е, Симон. Оле, днеска, между другото, днеска на Захарин сам на музеум в Каините. Да пък. Ам това за колелото не ще се разпочне, почва да се пългасвам. И ти какви е? Fast daddy on bad girls you love. Fast daddy on bad girls you love. Just bring them back on the... О, добре, хора, станаха 2 минути. Да, чао! Бе, защо чао? За да ни тъпо искам да ходя други въпроси. Ей, хора, задайте ни въпроси, ние ще отговаряме за Да, и на хейт отговаряме тъпо. Да, чао! Чао!